Ние сме част от екипа на малък куклен театър Слон, който създаде първия в България и Европа воден куклен спектакъл, а след това направи и втори. Това е актрисата и режисьор Роза Николова. Аз съм Мирослав Цветанов, доцент съм в Театралната академия. И имаме още няколко души в екипа, които за съжаление не са тук в студиото. Основните за водните ни представления са младият композитор Пламен Цветанов и Върбина Ангелова, която също е актриса. И аз само ще добавя, че това е предимно дело на Миро, който години наред следваше този театър, който виетнамците, където единствено съществува, го пазаха в тайна. И начина, по който се движат тези кукли, от какво се изработват, бяха дълбоко скрити неща.